Здравейте на всички! Бях казал в едни предни видеа, че няма да говоря за Ивелин Михайлов, Николай Марков и Величие. Само че сега това, което виждаме, че исторически парк е към своя край. И по-скоро искам да го коментирам него, а не толкова политическите патърди, които се завъртяха около парка и свързаните с него Николай Марков, Ивелин Михайлов и Величие. Това, което ми прави впечатление на мен, е, че всички се обединиха срещу исторически парк. Че една страшна пирамида, страшна измама. На практика изглежда така, сякаш един съд се е самосезирал и скача срещу въпросния парк. Сега много хора излязоха да кажат негативни неща срещу парка, срещу Ивелин Михайлов. И то хора като доцент Григор Сарийски. И имайки предвид неговия авторитет, считам, че много хора биха му се доверили. Аз обаче имам едни други размишления, едни други въпроси ми изкачат. Първо ми направи впечатление, че всички се обединиха дружно в синхрон срещу този исторически парк. Сарийски може и да е прав. Може и да е така. Но аз искам просто да спомена някои неща, които отварят други въпросителни. Първо, как така стана, че всички се обединиха? Тези вътре в парламента, всички партии, те не могат да постигнат консенсус за нищо. Затова и няма правителство толкова време. Сега изведнъж стана така, че всички искат да събарят едва ли на исторически парк. Цанов, разбира се, направи едно видео спрямо това място и спрямо Ивелин Михайлов. Като, разбира се, той изкара и хора, които са били ожилени, така да кажем, от схемата на Ивелин Михайлов. И мен това, което там ми направи впечатление, че тези хора там в видеото си го казват, че са предавали суми на ръка на Ивелин Михайлов и на хора на Ивелин Михайлов относно въпросните акции за исторически парк. Т.е. има договори всичко, но сумите са предавани на ръка. И мен това, честно казано, ми звучи много несериозно. Самия закон в България е такъв, че сума на 10 000 лева е незаконно да се предава на ръка, когато става въпрос за търговски дейности и акции и така нататък. И честно казано, аз това не мога да го осмисля. Тоест някой отива и тегли на ръка, да речем, суми от 50-100 хиляди лева, за да ги предаде в кеш. Предвид времето, което живеем, трябва да си, ще го кажа направо, малумник на тема финанси, за да направиш подобно нещо. Предвид всички измами, които стават. Тоест това нещо е непроследимо. Те, да кажа, първо чете тия договори там, които са, става ясно, че не може да бъде държавно отговорен Ивелин Михайлов, доколкото разбрах. Спрямо тези договори, сумата, която е предадена, е непроследима. Тоест дали е така или не. И също така излязоха някакви хора, които там един от гостите, Прецанов, целият маскиран. Не знам дали застана с името си. Често казвам, на това не обърнах внимание, но застана целият маскиран. Говореше пак някакви неща, които се оказа, че са трудно доказуеми. Не съм адвокат на Ивелин Михайлов, но това, което каза там въпросния господин, е, че той ако внесе жалба по кауза, ще се окаже, че той е този, който ще има да дава пари. Защото е предал на ръка сума над 10 000 лева. И т.е. 40% от тази сума, която той трябва да получи, да му бъде един вид отчетена като глоба, която той трябва да плати. И т.е. ето е такива схеми занимават обществото. Сами разбирате, че за да се докаже нещо в случая в тази сфера, трябва да имате съответната документация. И предполагам, че тези в Народното събрание, въпросната комисия и всички, които е нужно там да се включат, за да свършат това, което са си наумили, те ще намерят начин да осъдят, предполагам, Ивелин Михайлов. Сега, това, ако е така, ако е измамник и наистина се докаже, крайна сметка да правят каквото трябва да се направи, ако е наистина така. Но има и нещо друго. Това нещо, исторически парк, наистина няма аналог в България. Като конструкция, като съоръжение, аз разбирам това нещо да беше в някакъв невероятен ущърб на обществото, за да се търси подобно нещо. Тоест, защото тук държавата го напада. Държавата може ли да създаде такова нещо? В България нашите футболни стадиони, защото да кажем, когато говорим за съоръжения, това е нещо, което ми изниква на мен. Нашите футболни стадиони, като изключим този в Разград и новопостроения в Пловдив, всичките са от
преди 50 години. Тук там е нещо там се уж оправя, уж освежава. Нашите стадиони футболни изглеждат като архаични в сравнение с тези на съседите ни дори. Да не говорим за Централна Европа, камо ли за Западна. И т.е. държавата не може да направи един стадион футболен. Един, който да е, говорим за национален, който да е по образец на УЕФА, да кажем. Но същевременно исторически парк е големия трън в очите. Били секта, нали, излязоха там хиляда неща. Окей, аз разбирам така да е, но тази атака, масирана, съвместна, просто изкарва много, много въпросителни. Защото, пак казвам, тези парламентите не могат да се гледат. На пръв поглед, разбира се, така се представят нещата. Същевременно излизат в един глас също въпросния Ивелин Михайлов, да не говорим, че въпросната комисия имаше и някакви страшно скандални и противоречиви имена, които даваха становището. Сещате се за кои. И тук сега аз имам едно предложение, понеже аз не изключвам версията, че това може да е една голяма измама. Окей, приемаме. Какво ще стане с исторически парк? Не е ли редно държавата да поеме контрола над него и да го доразвие? Може ли държавата да го направи това нещо? Ако иска, може, разбира се. Нека да направи това. Иначе какво, ще минат багерите и всичко приключва. Самия Ивелин Михайлов излезе с някакъв пост във Фейсбук, където казва, че исторически парк е към своя край, което е разбираемо, разбира се, тъй като той е сам срещу всички. Така изглеждат нещата наистина. Бе предарен там от своите. На практика знаете кой внесе това. Този проект за комисията, която да разследва исторически парк. Това бяха реално хората. Идеята беше на хората, които предаваха Ивелин Михайлов и партията му. И бе реализирано официално от Възраждане. И тук още един въпрос изкача. Ако Възраждане олицетворяват патриотизма в България, как оправдават това свое действие? Разбирам това за измамата. Окей, повтарям го постоянно, но това е атака масирана срещу самия исторически парк. Възраждане в крайна сметка се опряха на патриотизма, а едно от най-патриотическите, едно от най-патриотичните места, които са се изграждали, именно този исторически парк. Самия Костадинов преди години разправяше как исторически парк е нещо прекрасно. Сега обаче, когато е неудобен и когато величие са взели гласове от Възраждане, исторически парк не е удобен. Когато говорех в началото за обединение между величие, Възраждане, други партии, от които обират протестния вод, тогава наистина мислех, че може да има нещо подобно. Такова нещо, според мен, никога няма да има, да се обединим протестния вод по две направления. Егото от една страна и второто парите. Защото когато имаме обединение в нещо, егото трябва да е на страна, а парите трябва да са разделени. Е, да, но всеки иска да е номер едно и да има най-много пари. Това е грозната истина в българския парламент. Не само, но в случая става въпрос за него. И няма да видим нищо различно и нищо иновативно. Крайна сметка не считам дори, че ще разберем цялата истина. Истината ще се окаже такава, каквато я наложат мас-медиите, каквато им я спуснат от определени кръгове, които взимат решенията какво да се случва с подобни неудобни съоръжения. И пак казвам, мен това, което не ми харесва, е, че това нещо няма да се запази. Няма да се запази и няма да се развие. Защото приватизацията не е чужда на България и на българската история. Както могат да се приватизират държавни предприятия, така може и държавата да приватизира частни. И ако случай е такъв, пак ще го кажа за пети път, ако Ивелин Михайлов е толкова виновен, всичко това е страшна измама, нека държавата да поеме контрол на този исторически парк. Това е моя кратък коментар. Благодаря ви и до скоро!